Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Алекс Балек, доколкото виждам по мейл, изпраща въпрос, който е свързан с това, при положение, че се говори толкова много за биогорива, възможно ли е тогава да се върнат в бъдеще старите двигатели V10, V8 и да се говорим за някакви полухибридни системи? Да, има логика в този начин на мислене, че след като ще използваме така или иначе биогорива или горива, които при процесите на изгаряне в цилиндрите не отделят такова количество въглероден двуокис в атмосферата, то тези двигатели биха могли да бъдат и V10 и V8, но другата идея в развитието на Формула 1, освен това тя да стане въглеродно неутрална, да бъде с много по-ниски нива и с нулеви емисии 300 година, е да се следва или по-скоро да се даде посоката на развитие на автомобилната индустрия като цяло. А посоката на развитие на автомобилната индустрия като цяло, дори и не само на електрическите автомобили, а като цяло на тези, които се смятат, че ще бъдат с синтетични горива, е да се създават малки, супер ефективни двигатели и може би пак няма да се върнем към V10 и V8 от миналото, които са големи, тежки, шумни и така нататък мотори с по-голяма консумация, вместо тези малки 6-цилиндрови моторчета, които ще продължат да се използват и в бъдеще. Даже имаше наистина предложение да станат 4-цилиндрови и така нататък, но там пък вече Ферари категорично се противопоставиха и тази тема беше затворена. Така че има логика в това, да, като ще се използват, нали, чисти горива, защо да не си върнем старите силни мотори, но от друга страна няма да се случи. Просто посоката е съвсем различна, но е важно за Формула 1 да развие тези горива, да покаже колко лесно те биха могли да бъдат използвани и какви резултати да дадат, защото след 2026 година тези двигатели с вътрешно горене ще доставят 500 конски сили, 1000 конски сили общо, другите 500 ще идват от електрическата част, но все пак това е една демонстрация на един нов тип технологии, не чисто електрически, вече самото съчетане на енергиите ще бъде много интересно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.